Дръжте крачките! Здравейте, скъпи приятели, Густо ми е Велков. Намирам се на метри от Централна гара Пловдив. Разбрахме, че наблизо са нашите приятели пиняците, добре познати от два инцидента. Доста сте пили. Не сме пили доста. Той така е излезе. Аз съм пиян. Штрима си пиян. Перво ли ще се открадали нещо? Не, бе. Това вино ваше ли? Да. А колко изпихте? Една малко 30 грама. Една туба вино сте изпили? Не, 30 грама. 37 литра? Да. За колко време? За вечер. Виспи, пинете. Отиваме, за да разговаряме с тях по актуалните теми от последните няколко дни. Как сте? Здравейте. Здравейте, аз съм господар на ефира. Вие сте от господар на ефира? Да, аз. Да. А познават ли ви хората по улиците така от последните дни? Всеки... трети не познавам. Всеки трети? Да. Всеки трети. Радват ли ви се хората така? Какви да, радват се и не снимат по главната, всякъде по GSM-ите. И ние сме звезди на ефира, казват. Като стана на тази катастрофа в това булевард руски, и като казах, че бум, като пършут, че изчезна и хората пукат се от смяха. И пише, идваме той момчето с колелото. Като го прасал един път с колелото и два пъти отгоре, е така, като парашют го свали. После с вас видяхме след един инцидент с една тенджера. Така бяха ви обвинили, че сте крали тази тенджера. Та тенджера не е крадната. Просто, моят приятел, Златан, той съглед. Какви сласим, че съглед, момче? Не мога да вижда, той само взима тенджерата да вижда, обаче е на 5 метра от татък. Аз съм бако пян човек. Вие сте доста пиян, миришите на алкохол доста. Да, разбира се. От някакъв музикът и долу. Айде, няма... ви лекате, че ви викат лекари. Къде? Ние на лекар не познаваме. Как ще ни познавате линейка? И сега ще се запознаете с линейка. Това да ви се познаваме. А дълго ще ставим видите. Моля? Подайме видите. Гледате ли господаря на ефира? Гледаме. Адреналинките харесват ли ви? Гордо. Интересува ли ви дали в парламента има повече хетеросексуални или хомосексуални? Хемосексуалните. Вие бихте ли подкрепили АБВ-то на Първанов? Щом е така лоша мисли? Не. Световният ден за борба с спина, 1 декември, в началото на месеца беше. Вие секс правите ли от време на време? Правим ли, обаче с чужди, с презретели. Къде ги намирате тия чуждите? Ми падат си. Падат? Закъсали. Етки. А знаете ли какво представлява болестта спин? Да. Какво е това? Спин болестта, значи това, знам го. Това е зараза нещо, ослабяваш. Носа ти тече, грозен ставаш. От спина? Да, от спина. От спина, грозен ставаш. Грозен ставаш, ослабяваш ти тече, едни образи. Е, сега при вас ще дойдем, бе. Айде. Какво мислите за Бойко Борисов? Какво лошо ви е направил на вас? Много лошо правил. Какво? По принцип. Според вас, кое е събитието, с което ще се запомни изминаващата 2010 година? Първанов. Първанов? Да. Що? Защото е гордо настъпва. Виж. Кое е нещото, с което ще запомните изминаващата година? Ми, ще запомним за Коледа. За Коледа да вземем малко винце, малко прожолка. Нали, на 25-ти и Коледа. Ако е нещо, с което ще запомните годината, така, най-важното събитие за вас? Коледа и Нова година. Какво бихте препоръчали нашите зрители за коледните и новогодишните празници? Само вино, за гряб. Много наши зрители питат как да се справят с махмурлука. Вие какъв съвет бихте им дали? Махмурлука? Да. Кисло зеле или една газирна вода и се оправите. Добре, вие с махмурлука как се справят? Моля? С махмурлука как се справят? Много добре. Много добре се справят. Ставате ли се пари отровене в казаните? Го, достатъчно скарали. Достатъчно? Достатъчно. Колко на ден може да стигне? Да, без 6 лева. Ага. 6 лева. Да. Стигат ли ви на вас? Никакво път. Знаеш ли коледна песен? Ама как да мога да знам? Искате? Весела година. Весела Коледа, бе. Червените бутушки. Потропва дядо мраз. Потропва дядо мраз. Подаръци ще има за всеки от сърце. Останалата година да
Друстен, най... Корце. Корце. Коша. Коша. Погледнете какво ли няма там. Пожелаваме ви весело изкарване на коледните и новогодишните празници. За господаря на Хирос Пловдив, Густо Мивел. Да се живи, знае. И на нашите приятели пинятите за настроението, което ни подариха. Уважаеми скъпи приятели, поклон пред вас, пиняци, поклон! Няма такова лиш. С такива образи... Коледа кога е, бе? Кога е Коледа? 25-ти ли? Никога. С такива образи Коледа не винаги ще е весела. Все пак, вие не прекалявайте с веселото. И без това не ми харесват много. Горе-долу ми харесват. А сега да посрещнем Молия, аплодисменти за нея.